8 км от Ямбол се намират останките от античния град Кабиле. Мястото е обявено за археологически резерват от 1969 година. Първите проучвания в района са направени през 1912. Територията на археологическия резерват заема площ от над 600 декара. Кабиле възниква като тракийско селище в края на второто хилядолетие преди Христа, около голям култов център на великата богиня майка Кибела. Според археолози, името на селището произхожда именно от тази богиня. Поселището било разположено по югоизточния склон на възвишение, завършващо с скалист акропол, светилище и вероятно тракийска слънчева обсерватория. Откритата керамика от 10-6 век преди Христа доказва, че селището е съществувало и през ранно желязната епоха. Ключовото местоположение на Кабиле предопределяло съдбата му през вековете. Заради стратегическото си местоположение, Кабиле постепенно прераства в град, който се обособява във важен политически, икономически и религиозен център в югоизточна Тракия. Според историческите сведения, Кабиле е превзет от Филип Македонски през 341 година преди новата ера. През първата половина на 3 век преди Христа, Кабиле е бил владение на тракийските царе Спарток и Скосток. Кабиле е и единственият град във вътрешна Тракия, който е имал собствена монетарница. В средата на 3 век преди новата ера, градът започва да сече собствени монетни емисии, на които са представени образите на Аполон, Артемида, Атина и Херакъл. След като е превзет от римляните от началото на 2 век след Христа, Кабиле се превръща в един от най-важните римски военни лагери в провинция Тракия. След приемането на християнството за официална религия в Римската империя, в началото на 4 век Кабиле се превръща в един от най-значимите епископски центрове. Епископът на Кабиле, Северус, присъства на Сердикийския събор през 343 година. За това, че градът е бил голям религиозен център, свидетелства разкритата монументална трикорабна базилика, преустроена през 5 век, както и по-малката базилика с баптистерии в очертанията на военния лагер. В средата на 3 век, по време на готските нашествия, градът е превзет и частично разрушен. Той е възстановен, а легионният лагер е доукрепен.
Археологическите проучвания показват, че Кабиле е един от най-големите и значими градове в древна Тракия. Историята на града не свършва до тук. В началото на 2 век след Христа римляните превземат Кабиле и той става един от най-важните военни лагери в провинция Тракия. Славата и величието му залязват, когато аварите го разрушават в края на 6 век след Христа. Той остава един от малкото антични градове, върху които не се застроява ново съвременно селище. Находките, открити при разкопки, могат да бъдат разгледани в богатата колекция на музея в археологическия резерват. Архитектурните останки на Кабиле са много впечатляващи. Те включват базилики, църкви, обществени сгради и крепостни стени. Голямата част от тях са консервирани и реставрирани.